Здравейте! Днес сме ви приготвили нещо интересно. Ще направим интервю с Димитър Драганов. Той е завършил психология в Великотърновския университет като бакалавър. Магистърската му степен е социална психология. Той също така е писател. Има 3 стихосбирки и 2 книги на психологическа тематика. И днес именно ще говорим за една от тях, която се нарича "Красивото чудовище", която засяга темата за нарцисизма. Мите, може да кажеш няколко думи за себе си? Здравей, първо приятно ми е да бъда тук и да запишем това интервю. Димитър Драганов се казвам, на 25 години съм, родом от град Странджа, който се намира в област Ямбол, към момента живея в София. По отношение на темата, за която сме се събрали, мога да кажа, че творя от 10 годишен. Пиша поезия, пиша проза, както пиша различни разкази и други есета. И днес ще си поговорим за тази все по-широко разпространена тема за нарцисизма и нарцистичното разстройство на личността. Искам да започна с въпроса, защо написа тази книга? Наблюденията ми върху нарцисизма и нарцистичното разстройство, бих казал, вече са дългогодишни. Имам изградени наблюдения върху този психологически феномен и в качеството си на психолог, като към момента действам по отношение на психологическата си практика. В личен план също съм попадал на много хора, които имат силно изразен нарцисизъм. Дори бих казал напоследък, че срещам такива, у които се среща така наречения злокачествен нарцисизъм, който дори покрива почти всички от чертите, характерни за нарцистично личностово разстройство, за което също ще поговорим днес, и което е един все по-интересен феномен, който намира почва за интерпретация и разговор както у нас, така и извън нашата държава. Каква е същността на нарцисизма? В същността си нарцисизма може да го срещнете в лицето на човек, който е изцяло влюбен в себе си. Такъв човек много трудно признава външни авторитети. Дори бих казал, че това той да признае външен авторитет е почти невъзможно. Нарцисистът използва другия, за да постигне някаква своя предварителна цел, която той си е набелязал и благодарение на която той ще се докаже колко е великолепен. Но някъде там, в ядрото на нарцисизма, лежи счупена и разбита една човешка същност на едно травмирано дете. Травмирано дете, за което говоря в книгата си, и точно в тази връзка бих искал да прочета част от книгата, в която част аз пиша за света през погледа на човек с нарцистично разстройство на личността. Този човек е заключен в илюзиите, че е велик, и неговата изповед звучи така. Аз съм велик, а ти си безлик. Не ме интересува и никога няма да ме интересува какво мислиш. Винаги ще поставям фокуса върху другите съществени неща. Как се чувствам, какво мисля и какво желая аз. Отдавна категорично съм взел решението за хронологията на тази подредба, в която най-важният съм само и единствено аз. Нужно ли е изобщо да подчертавам по какъвто и да е начин, колко по-ниско се намираш от мен в йерархията на живота? Владея живота, както владея теб и всичко наоколо. Чувствам се достатъчно силен да покоря всяка планина, да преплувам огромния океан, да преластя най-атрактивната жена на Вселената с красиви коси и да изкажа най-запомнящата се реч на света, на която е записано моето име като име за начало на всичко. Това е една малка изповед на човек с, бих казал, фиксирано нарцистично разстройство на личността, чийто свят е доста по-различен от този, който имат другите. Как успя да опишеш преживяването на един нарцисист от неговата гледна точка? Да опиша преживяването на нарцисист през така наречената форма на първо лице беше изключително трудно. Но тук
важна роля изигра личният ми опит в досега и комуникацията с хора с изключително завишени личностни черти с нарцистичен оттенък. Самите ми наблюдения, реализирани през времето, бяха готови да се компилират и да се синтезират в тази форма, която е по-нестандартна и по-специфична, защото от първо лице тя описва това как този човек с завишения нарцисизъм гледа както на света, така и на себе си, а така и на другите около себе си. Каква е разликата между човек с нарцистично личностово разстройство и човек с нарцистични черти? Чудесен въпрос. Тук е важно да очертаем известни граници на това, че всички ние имаме известни нарцистични черти. Точно тези нарцистични черти, за които говорим, ни помагат да се диференцираме от околния свят. Да знаем, че ние сме различни от човека срещу нас, да знаем, че имаме неповторими личностни качества, развиването на които е наша отговорност. Нарцисизмът в проявлението на нарцистично личностово разстройство вече по-скоро е свързано с много ригидни черти на личността, които възпрепятстват социалното функциониране в изключително огромни степени. Съществуват 9 от показателите, които могат да свидетелстват, че личността изявява трайно установени черти на разстройство, които ако за определен период във времето се повтарят и са трайно фиксирани, може да се потвърди точно тази, вече бих казал, диагноза от съответния специалист, сертифициран за нарцистично разстройство. Но при здравословния нарцисизъм няма счупване на точно тази бариера и няма нарушение в взаимодействието ни с хората около нас в социума. Тоест, ако разбирам правилно, това е моята представа, човека с нарцистично личностно разстройство вижда абсолютно всяко взаимодействие с света, докато ако имаш просто нарцистични черти в себе си като личност, те се изразяват в някои области на живота ти, но не във всички. И имаш способността да погледнеш на ситуацията и извън себе си, да се поставиш на място на другия. Сякаш нарцисиста, в това му се изразява ригидността, че той е като кон с капаци и това е единственият начин, по който вижда света. За мен беше наистина ценно да чуя това прозрение, че нарцисистът приема другите като продължение на себе си. Това обогатява моята представа за нарцистичното личностно разстройство. Следващия ми въпрос към тебе е: защо нарцисист би се променил? Колко е склонен към промяна? Кога би се променил? Това е един изключително интересен въпрос, върху който разсъждавам от немалко време и върху който дебатираме в различните градове, в които вече успях да представя книгата. Към настоящето в общественото пространство по-скоро се затвърждава гледището, че човек с завишен нарцисизъм като че ли не би се променил, за да успее да го редуцира до тези съвсем социално приемливи, а и личностно здравословни норми. Но според мен лично това не е така. Обикновено това, което наблюденията ми сочат, е, че човек с нарцистично разстройство на личността би се променил, би пожелал да се промени, но за целта трябва да премине през поредица от житейски проблеми, които да го доведат до такава гледна точка, че да може да осъзнае, че нещо от това, което се случва в него, не е наред. Обикновено осъзнаването става след като се изчупват в точката на изграждане на романтични отношения. Ще кажа защо. Защото при нарцистично разстройство великият е той. А за да се влюби и когато се влюбва, той би трябвало да даде от това величие, от тази магичност на човека срещу себе си. И за него това е нещо, което е противоприродно, нещо, което е противоестествено. То не може да се случи. Той е с короната на своята глава и не желае да постави тази корона
на главата на човека срещу себе си. Поради това не може да изгради здравословни романтични отношения. А в живота, който живеем, романтичните отношения са символ на интимност. Когато можем да създадем интимност, създаваме много предпоставки да сме щастливи. Какъв е твой личен опит с хора с нарцистично личностно разстройство? Моят личен опит с хора с нарцистично личностно разстройство и с, бих казал, завишен нарцисизъм е голям. В личен план познавам много такива хора, част от които пожелаха да се променят, както вече споменах, поради това, че изпитаха немалко проблеми в изграждането на здравословни романтични отношения, в които присъства една съставка, която е почти невидима в полето на нарцисизма. Това са границите. При нарцисизма в злокачествената му форма няма граници. Понякога такъв човек е готов да срине всичко по пътя си, за да постигне своята предварително набелязана цел. Той не признава граници и чувствата и емоциите на човека срещу себе си. В професионален план бих казал, че опитът ми се разширява с хора, които имат подобно разстройство на личността и в бъдеще мисля, че за съжаление или не, това разстройство ще става все по-често срещано поради много обществени, социални и икономически причини, които всички ние наблюдаваме както в нашата държава, така и в много други държави. Като послание на хората, които гледат, мога да кажа от своя опит, че да ходиш на психолог наистина помага. И не е срамно, никой няма да ви сочи с пръст. Дори в моя опит, когато съм споделял на човек, че ходя на психолог, аз вече ходя може би от 2 години, имам общо 50 консултации. Всички казват, да, то е хубаво, което е очудващо. Наистина хората реагират и ми казват, да, то е хубаво, може би трябва и аз да отида. И наистина съм го срещал този отговор, което е очудващо за нашата България понякога, че уж сме по-консервативни, по-затворени, но мисля, че много хора знаят, че имат нужда. И ако ви трябва леко побутване, нека това видео да ви е това леко побутване, което ви е нужно да направите вашата първа консултация. Мислете какво би споделил на публиката? С това видео, което направихме, бих искал да изкажа своите думи към всички, които ще го гледат, да не се страхуват, да не се притесняват, когато имат нужда да посетят психолог, за да разрешат свой вътрешен душевен проблем, за да се справят с препятствия, които животът е изправил пред тях, за да могат да се върнат към живота и да го живеят отново радостен, защото той е прекрасен и си струва. Добре, благодаря ти. Благодаря ти и аз.